Доброволческа инициатива допринася за промяната на облика на град Смядово. В рамките на проекта Build Solid Ground, международната организация Хабитат България осигури финансиране за обновяването на стадиона в града. В акцията се включиха ученици, родители на деца от спортните клубове и представители на общинската администрация, начело с кмета Иванка Петрова. Целта е да покажем, че с много малко средства, понякога с много нищожни средства, с помощта на доброволчеството, с помощта на много хора, могат да се направят доста значими неща за гражданите на една община. Доброволческата акция се проведе в рамките на днешната информационна среща, посветена на предизвикателствата, свързани с подобряване на жилищните условия и устойчивото развитие на градовете. Предоставили сме възможност на общините, където провеждаме такива информационни дни, те да определят дейности, които заедно с доброволци да изпълним в рамките на информационния ден. Като ние сме осигурили ресурса за закупуване на материали, виждате, общината е успяла да мобилизира малки и големи доброволци, които да ни помогнат с времето и работата си. Само за часове, въпреки лошото време, активността и ентусиазма на десетките доброволци даде видими резултати. Теренът на стадиона е почистен, възстановени са част от пейките на трибуните. Утре акцията продължава, но под мотото на кампанията «Да изчистим България заедно». В нея ще се включат още работещите в социалните институции, както и доброволци от пенсионерските клубове.